геймери, аз се казвам Мари. Здравейте геймери, сега пътно ще покажа как да правите едно, само ще ви покажа. Може да направим някакъв други. Например, едно сега ще направя креатив. Можете да се направите по същия начин, както аз сега ще го направя. Това е малко по-ключ. Например, но и тук. Взимате сега сега взимате една кирка, където дам и почвате. Така да правите по кръгозина. Ако искате да е във вашата къща, трябва да го следите. Както минем. Така. Трябва вода, за да може да расте по-бързо и да не изчезне. И взимате семена. Например, ето и семи, моркови, картофи, семетричи. Започва взимате и взимате семето и почвате, например, и така да правите. И сега с картофа. И ще трябва да чакат няколко време. Вие трябва да изчакате докато не порасне напълно, докато не се появят, например, на семето и на другите неща, много моркови, семена и картофи. Също така, аз ще ви покажа как можете да накарате някое животно да ви преследва. Например, като му я знаете, че някъде той. Ето го. И той сигурно сега се бояхме. И го храните с моркови. И той се влиза във вас. Но трябва да си с морков, че да ви преследва. Пък ако си с вълк, например, за него тук ти пише, да, ето го, ще дават и кокани. Типа като бяха. Ето сега слагаме лъва.
И той... чакай малко. И трябва да го натиснете и той се връзва във вас и ще почне да ви преследва. Но той сега, ако сте го ударили и си му причинили нещо, няма как да се връзва във вас. Седни, бе. Да, и ето виждате, той ме преследва. Пък за прасето икония трябва да имате седлан. Сега ще ви покажа. Ще направя нещо. Да, майче тук ти няма кон, но ето сега ще ви дам пример. Чакай, тук ти има седла, че аз съм сляп. Да, тук ти така няма седла, но обаче ви ще сложите седлото на коня и то ще ви изписа да сложите броня, каквато иска да бъде желязна, златна и диамантина. А пък на прасето ви трябва една пръчка с морков, която да ви помогне за да видите където искате. И за сега ще ви кажа довиждане. Това беше четвърти епизод в Майнкрафт, пък в следващия ще видите как се правят снежни човеци и големи големи. Тоест железни хора. Довиждане!